Стефчо, ден след матча срещу Казахстан, това коментар за среща. Ми определено тежка среща. За жалост ни ощетиха от към резултат. Отмениха Никола, който беше редовен. За малко даже щяхме да загубим, но поне се върнахме с една точка. Имахте доста дълго пътуване, оказали, а и матч преди няколко дни преди този втори с Казахстан, оказали влияние умората, която събената? Определено пътуването беше доста тежко и може би около един ден след това също имаше умора у нас, но не случайно за това пътувахме деня след предишния матч, за да можем да се възстановим, да се аклиматизираме и към часовата разлика, към цялата нова държава. Но, как да ви кажа, мисля, че не трябва да оправдание, каквото за нас такова из тях, и те пътуваха, и ние пътувахме, и мисля, че двата отбора се представихме достойно. На какво се дължат и тези грешки в защита, които допуска отбора според теб? Това е нещо, как да кажа, абсолютно нормално. Футбол няма да има гол, ако няма грешки, и въпрос на възползване на тези грешки, който се възползва повече от чужите грешки или съответно по-малко грешки допусне, той ще или победител, или загубил. Как оценявате като равносметка вие самите в отбора, футболистите, след първите три мача, две точки, вашата оценка от квалификацията до момента? Определено като точков актив са незадоволителни резултатите, но се опитваме всеки един мач да играем, да се раздаваме и да спечелим възможно колкото се може повече срещи. Знаете, обаче в футбол не се случва така винаги както искаш, пък и мачовете от европейско естество са на съвсем друго ниво в сравнение с тези в България. Сега предстои следващата среща след месец срещу Франция. Какво очакваш там срещу фаворита в нашата клуб? Определено една идея още по-пригодинато настроение, защото да, както го каза сам, играем срещу Франция, на всичкото горе ще им гостуваме в Франция. Със сигурност срещата ще бъде много интересна за нас и ще се вложим максимално, за да извлечем максимум от нея. Полесно ли е за вас, футболисти, да играете срещу така наречените фаворити, отколкото срещу така наречените аутсайдери? Вижда се, че играете по-освободено срещу по-силните отбори. Има ли такова нещо според теб? Ами поне в този цикъл и в този набор на младежки национален отбор не сме играли срещу толкова много по-силни отбори, а срещу сравнително равностойни на нас и определено е по-трудно. Защото когато са изравнени силите, на теб цена е хем да градиш, хем да рушиш, а това по този начин хвърляш много повече усилия. И играта е доста по-отворена, докато срещу фаворитите със сигурност ще изберем една идея по-уместна тактика за тях и което ще се отрази на представянето ни. Липсваха и няколко основни футболисти за мачовете с Казахстан, пък и за този с Люксембург. Антонио Вутов, Божидар Краев, Серкан Юсеин, Йомов. Отрази ли се това и на вас? Несъмнено, и миналия път го казах, тези футболисти, ако са с нас, несъмнено ще вдигнат нивото на отбора, но пък и тези, които играха, смятам, че ги заместиха подобаващо. Сега кой по каква причина отсъства, един ангажиран с мъжкия национален отбор, слава Богу, и игра даже вчера. Друг е контузен, за жалост, по доста неприятен начин. А трети игра за Левски. Това вече не знам как трябва да се коментира и да се види. Но да, който може да е до тях, сигурно съм сигурен, че ще помогне. Как ви се отразява именно това, че даден футболист не пътува с младежкия национален отбор, а в същия момент играе контрола за клубния си? Определено в един момент не ни е приятно, защото все пак Антонио Вутов е първи капитан на отбора ни. Разчитаме на него, но в крайна сметка явно има неща, които не са изяснени по тази тема и не можем да говорим със сигурност. Разбира се, ние винаги ще го посрещнем с твърди обяти, защото, както казах, той е капитан на отбора, лидер е и е футболист с много добри качества. Успяхте ли, много пътуване имахте сега от Казахстан, успяхте ли все пак да гледате мача и на мъжете вчера срещу Люксембург? Да, така се засече, че като отидохме на летището в Казахстан, имаше интернет и си ги пустахме да ги гледаме. За жалост, те не успяха да спечелят срещата си и за пореден път се видя, че наистина в европейски футбол в момента няма аутсайдери, няма слаби отбори, няма и толкова изявени лидери, а всичко е наистина равностойно и който се възползва максимално добре от шансовете, той ще победи. Все пак изненада ли те резултата там? И да, и не. Надявах се да бием, но същевременно предвид нашия матч, който играхме с Люксембург преди един месец и така щастно го загубихме, бях сигурен, че отбора на Люксембург ще се представи доста по-нахъсно и предвид, че загубиха с 0-8 от Швеция и имаха нужда да се реваншират.